Ебо, това е Зум и ние сме с готино настроение. Това са гостите в нашото студио днес, защото празнуваме 13-ти рожден ден на телевизия The Voice. Как се чувствате? Уникално. Добре, в един глас уникално се чувстваме и сега ще изтеглим двама печеливши и ще си спечелят ваучер за 250 лева. И тук има листчета, така че предлагам да започна да теглят. Или всъщност я, Даяна, да дойде. Даяна да ми съдейства. Нетърпеливи сме, я да видим на кой. А, ето един я печеливш. И втория печелив също. Честито. И на вас пожелавам още много хубави емоции, пък да се срещаме с много така музикално настроение, защото все пак The Voice. Знаете. Музика, музика и пак музика. We love music!